Здравейте и в най-новия ми сейф, който ще играя на менеджера с база данни от сезон 92-93, пускам се с България. Mad Scientist е правил базата данни, като може да се играе да играят първенствата на Англия, Франция, Германия, Италия, Шотландия и разбира се национални отбори. Български национален отбор по някаква причина не можеше да се пусне с него, затова направих и аз една лека промяна. С едитора увеличих посетителите на националния отбор, които стоят в днешно време 2-3 хиляди минимално. Ги вдигнах и направих капитани да са Стоичков и Болков и по този начин явно подейства на играта, която ме пусна след това да мога да избера и България като национален отбор и ще се борим реално отново за следващото световно 20-та година. В същата група, която е до сега, първите мачове са автоматично генерирани, както винаги като се прави база данни, купите за евротурнирите и националните отбори не могат да се доискусират и да им се направят резултатите, но Италия изглежда също по впечатляващ начин с Палилка, Дзенга, Маркеджани на вратата, Перути също го има в играта. Роберто Баджо, Дино Баджо, Пао Малдини. Сериозен отбор. Като българския няма как да не започнем от Христо Стоичков, който е би трябвало да е един от най-добрите в, за тази година. 92-а. И виждате, че всички, които се интересувате от футбол менеджер, разбирате колко добър е направен. Макар, че има и от другите отбори също доста добри играчи. Любослав Пенев, според мен можеше пасинг да му е доста по-добър, тъй като знаете срещу Франция 93 какъв пас даде, а и той наистина може добре да подава и да центрира. Малко по-слаб финишинг и компожър, но пък за сметка това Бончо Генчев е с 19 финишинг и 12 компожър, което е до някъде балансирано. Той Бончо Генчев наистина си беше и добър играч. Все пак Висшата лига, първия българин може би. Да, дето 92-а правят Висшата лига, със сигурност е първия българин. Емо Костадинов също не е лош нападател. Това 13 финишинг, 12 компожър, въобще не е чак толкова колкото него е компожър. Да, но финишинг можеше да му е повече, както acceleration и pace. Но нищо, Наско Сираков, бавничък вече за тези 30 години, но също не лоши качества. Ивай Орданов е направен балансиран, но пак повече към по-слаб е направен. 8 компожър едва ли трябваше да е толкова. Друг българин, който има в играта е Атанас Киров, който тогава е бил играч на Депортиво и за резерва бива Красимир Балаков. Тук на него и на Трифон Иванов си позволих малко и под малко да ги промена. На Балаков му дигнах малко decisions до 15, ма би трябва повече да е. Компожър му беше слаб, а той е все пак един от най-добрите плеймейкъри 90-те години въобще в света и трябваше малко да се вдигнат, както и Дриблинг 16 с играч, който с противник има гол, минавайки цялата защита, едва ли трябваше да му е 11 или нещо такова. Другия играч българин е Георги Йорданов, който през това време мисля, че е в Спортинг Хихон. Да, ето го, Спортинг Хихон. Ламята, както му беше прякора, не знам дали всъщност го харесва той този прякор или не, но така го пишеха и по вестници. Отново прави впечатление, че всички българи, Компожър 10 им е направил Mad Scientist. Една от малкото забележки за прекрасната база данни, която е направил. Йордан Лечков. Как Йордан Лечков Компожър след 7? Трябваше и него да го прави. Той не може да е 7. Лечков е самото хладнокръвие. Флер по нему е 18, както би трябвало да е.
Пасинг 16, free kick, taking 17, Залечков едва ли чак толкова, но все пак така отбора ни изглежда доста по-добър в сравнение с това, което е в реалността в момента. Диан Ангелов е друг българин, който го има в играта, съответно ще и в националния отбор. Честно казвам, не бях чувал за него тогава, но ето каква му била кариерата. Дунав, Русе, Славия и Осасуна, което това му е втори сезон в Осасуна. Има играчи, които са играли в Испания тогава и реално не са били чак толкова известни. А всъщност той си е най-вероятно доста добър играч, който тук ще го ползваме за резерва. Илян Илиев, също добър халф. Vision 17, Decision 14, Passing 17, Technic 17, той... Dribbling 19, той е направо по-добър от Булков ще излезне, но той наистина си е бил добър халф. Макар и да не му се развива реалността чак толкова добре кариерата, колкото на Булков. Кирячето, като ляв защитник е направен тук и си е с доста добри статистики за ляв защитник. Малко бавничек, но няма проблеми. Златко Янков също. Тук е много добър офдабол. Само направили, може би и позишник трябваше да му е по-добър. Антони Здравков също го имат. Бил в този сезон в... Това може би е втори отбор на Бенфика. Къде се правеше? Афилиейт клубс? Не, всъщност. Горда емблемата им е същата. Както и да е. Пак не е лош. За десен защитник 13-14, таклинг маркинг 12 позишнинг. Бива. Емо Кремлев вече е друга работа. 13-16-14. Добре. Цанко Цветанов, другия ляв защитник. Да стои човек, него ли да пуска или Кирячето. Я да видим. Кирячето има по-добик от тези тук показатели. Но пък Цанко Цветанов. Маркинг му е 19, я да ги сравним. Хоп. И то Кирячето е направен доста, доста по-добър. Но пък Цанко е малко по-бърз. Може би ще пускам Кирячето. Трифон Иванов. Без коментар. Един от най-добрите защитници, които аз съм гледал. Пък и за България наистина си беше много добър. Той в световен мащаб си беше добър защитник. Тук му увеличих маркинг малко. И разбира се, Бревър и Компожър му бяха 9-10, което е много дразнещо за него. Не би трябвало да е така. Павел Дочев е другия българин, който тогава е играл в Хамбургер. И е направен значително добър. Ако не беше джемпинга 10, можеше да го ползвам за централен защитник. Те ще е много добра опция. Но пък и Pace Acceleration съм от 10. И за десен защитник ще е трудно да играе, затова по-скоро ще е резерва на Петър Хупчев. Та пък имах 11 хединг, което не знам колко е реално, но... Я да ги сравним всъщност играта, която ще трябва да пускаме. Интересно. Тук е Павел Дочев, Compoja повече, Concentration обаче повече за Хупчев. Decisions, Determination, Flare. Това ще е труден избор. Таклинг е два пъти повече за Павел Дочев, но пък маркинг е един път за Хупчев. Хединг 4 по-добро за Дочев, 5 по-добро джампинг рич за Хупчев. Може би да не се окаже Дочев по-добрия вариант. Но и тук е така го дава, че Defending е по-добър той. Physical Speed пък е Хупчев. Ще си пускаме Хупчев. Ето го и тази невероятен Боби Михайлов. 16 рефлекси.
Вече в реалността трудно може да видим българин с такива показатели. Резервен вратар Димитър Попов даже с 18 рефлекси. Но Боби той с... с повечето, да. Повече добри качества. Затова ще трябва да си пускаме Боби Михайлов титуляр. Като тактика смятаме ето тази да използвам, която горе да оби се и кореспондира с това, което играха нашите 94-та. Като тук са направени Стоичков да е стои stay wider на широко, нали, да стои по-към криото, както и Костадинов. Сега тук трябва да е Златко Янков в центъра. Лечков ще е тук. Айде, Лечков, а е така да се вижда и ролите. В принцип никога не игра с такива inverted wingbacks, което реших, че ще е добре, тъй като и Болков и Лечков ще отиват напред да затварят тук пространствата. Обаче, може би така ще сме по-уязвими по крилата. Ще видим с течение на времето как ще стане, кое ще е по-добре и дали ще имаме възможност въобще да ни не почнат да ни бият рано-рано. Е така малко горе-долу да си ги подреда. Играчите. Трябва да има още българи, я да видим какво се случва. Скаутинг, плеерс. Националити. Българистан. Ето Тодор Ковачев. Ето някакъв измислен. Георги Славчев. Обаче не е. И е малко слабичък. Георги Донков. Друг нападател, но с... 8 финишинг за централен нападател. Няма да го взимаме. А Даниел Боремиров. 17 acceleration. Къде се бе? Ще трябва да го вземем. Колпт България склад. Ивайло Андонов. 16 финишинг. 9 компожър обаче. И Петър Михитарски е другия вариант. Опа, 15 финишинг, 15 компожър. Но пък е доста бавничък. Еми... ще вземем Михтарски за сега. Да видим колко хора... какво се случва тук? Що ми е хихче? 23, аз съм взел може би повече. Нищо, като дойде време за следващия матч, ще го измислим. Иначе... това си групите, които са в реалността, те не могат да се променят, което е кофти, като се правят такива бази данни, но пък Италия ще има ето такъв отбор. Джан Лука Палюка на вратата с шапчетата, разбира се. Валтер Дзенга все още играе. Маркиджани. А къде е? Буфон стои тук и той е 14 годишен. Мали. Франческо Тодо е в резервния вратар. Колкото си искаш. Морган де Санктис. А къде е този бе? Перуци. Анджело Перуци. Ето го, те него ще почна да го бе, 19 рефлекси. Ето това е вратар. Пао Малдини 17, таклинг 16, маркинг 17, позишнинг. Роберто Баджо. Супер добър е направен, той е направен дори по-добър от Стоичков. Спорно. Ицата поне пропуска важни доспи. Но пък ако искате да гледате някакви интересни играчи, които тогава са ви кефили, казвайте да ги пускам в следващите видеа. А сега направо да отиваме да започвам играта. Приятелска среща можем да направим
кой е следващия момент. А да видим. Само срещу Уелс, то няма смисъл. Приятелски матч с Уелс, какво му да има, да му играем. Следващия матч ни е на 2 септември, ние сме още юли, go on holiday и ще върнем записването на играта чак като наближи този матч. Вече се доближих и до мачовете. Разликата е, че Деян Ангелов беше играча в повече, когато реших да махна, беше леко контузен. И вече предстои матч с Северна Ирландия, които всъщност трябва да ги видим имат ли някакви играчи. О, и те са им... Всичките са им направени, но... От тук дали има някой, който разпознавам. Нил Ленън. Тогава е 21 годишен. И толкова. Трябва да имаме успех някакси. Макар и да са направени с нисък композър нашите играчи, което реално не кореспондира с това какви играчи бяха, но няма проблем. Back to win, бе. Ай така, националният стадион пълен, кога не е бил. Е, от времето, когато играха наистина тези футболисти. Е, да, Мартин Петров, Димитър Бебратов и Стилян Петров, като играха, също имаше пълни трибуни и това беше. Я да видим как ще се изнася тъпката с тази тактика, която реших да се слагам за националния отбор. До сега не съм играл никога с нея. Браво бе, Тонио. Какъв рейд направи Трифон Иванов? Пас към Стоичков. О, добре. А, да, по-точно да е. Киряков обаче ще вземе тази топка. Можеше още в четвърта минута да отбележим гол. Много добра атака, но за жалост нямаше попадение. Сега Лечков получава топката, връща към Кременлиев. Той има шанс дори да напредне. Подава към Костадинов. Той се тръгва към Любослав Пенев и няма гол. На четвърта минута две положения за България, но резултатът остава непроменен. Сега атака за Северна Ирландия. Кременлиев малко рисковно върна, но добре, че не се стигна до опасност за нашата врата. Купчев е с топката. Колко яко звучи този отбор на България. Колко спомени навява за всички, които гледаме футбол и сме гледали поне малко част от този национален отбор. Стоичков не топката, но не можа да я запази след толкова много хора. От Северна Ирландия, въпреки това, отново Трифон Иванов има шанса да подхване атака. Разиграват с Хупчев към Лечков. Кременлиев, много добро включване. Отново пас към Костадинов. Ще има ли гол? Пропуск. Корнер за България. Въобще не съм ги правил тези статични положения. Кой да ги би, къде да застават. Най-вероятно ще стоят от автоматичната предишната ми тактика, която е 4-2-3-1, както съм ги правил за Манчестър Юнайтед и за ЦСКА, но няма да е пък и чак толкова лоша. Тук Северна Ирландия имат шанс да направят атака и техният играч дори се озовава сам в център на терена.
и не е затворен на време. Кремелиев ще трябва да спре това центриране, не успя и дори техният играч успя да игра с топката, добре, че и той би в аут. Сега търж за България, Кремелиев към Костадинов. Отново Кремелиев, пас към Балъков, Лечков. От тук може и да бие Балъков също, но решава да върне към Киряков. Той отново на Балъков. Отново Киряков. Айде, Бълков, вкарвай! Ей! Няма гол, стига екстендед хайлайзи, видяхме как е град вече. Само ки. Най-основните. Еми, добре. Горе-долу наистина тактиката прилича на тази на България от 94-та. Остава сега да почнем и да вкарваме. Обаче няма. За сега гол 7 удара, 3 в очертанията на вратата, 0 гола, Ирландия, Северна Ирландия са с един удар, който не е в очертанията на вратата. Швейцария, Чиряко Сфорца вкарва за 3-0 срещу Литва. Тук показват още 2-0, но вече 3 показаха на другото място. Пенев не успя отново. Булаков. Ето го и третия гол го показаха и тука. Четвърти за Швейцария. Щях ще трябва да се борим за второто място, което означава, че само победи ни трябват и максимум с Италия да се издъним, което май ще е нормално, тъй като са направени доста добри. Кирачето тук не можа да центрира няколко пъти. Обаче подай към Балаков и 1-0. Красимир Бръков. Илян Киряков подава на Красимир Балаков. Едва ли ще видим радостта на тези двамата, която беше след доспите срещу Мексико, но важното е, че резултатът е открит. И повежда 1-0 срещу Северна Ирландия с гол на Балаков, което ще сега центрира от... Не центрира срещу са, подаде към Златко Янков от корнера. Той връща към Киряков. Киряков към Трифон Иванов. Отново Киряков. Златко Янков, Балаков, Лечков, Кременлиев. Пас към Емо Костадинов. Ще успее ли добре да центрира? Доста лошо центриране, но все пак не му е направено толкова добра тази характеристика в играта, което е кофтито, но няма проблема. Важното е, че Кирячето подава отново много добре към Балаков. Той връща Лечков. 2-0. Натиска оказа влияние чак в края на първото полувреме и повеждаме с 2-0. Пак се стигна и трудно до гола. В крайна сметка първото центриране на Балаков беше спряно, но изчистено на крака на Лечков, който успя да вкара за 2-0. И така завършва и първото полувреме. Доволен съм. Keep it up. Де, второ полувреме. Макдоналд към Хил. Имат Санчес. Доста северно-ирландско звучение на името Санчес. Лена не оставен сам. Тази тактика звучи яко и изглежда яко де. И реално ще е добре за атака срещу по-слаби отбори, обаче силен отбор тук, ако ме хване, може би и ако ще не бие, ще пробваме си стара как ще върви следващия матч точно. Ако не е добре, след това вече срещу по-силни отбори ще пробвам някаква промяна в тактиката. Трифон Иванов много добре изнесе. Стоичков, какъв хубав пас към Емо Костадинов. Ще има ли гол? Не. Що така? Не можа да я вкараш.
Трифонов беше надскочен и сега топка към Уортингтън, когато центрира към Уилсън и какъв гол. А може да има и засада. Нека. Че резултата е 2 на 1 е доста щекотлив. Ще има ли? Разчитаме на ВАР. Ето как и стана гола отново. Уорингтън сам. Ай, Уилсън остана сам. Не беше покрит и 2 на 1. Трифонов изнася отново топката. Обаче върна на Борислав Михайлов. Което е типично разигран за националния отбор от днешно време на България. Винаги топката да минава през вратаря. Кремелиев сега има шанс да подаде към Златко Янков Костадинов. Към Любо Пенев трябва да има трети гол. 3 на 1. Много ще се гледа за засада. А през това време Швейцария разцепва Литва. 6 на 0 мисля, че стана. А, добре, и на нас ни признават гола. Кремелиев подаде към Златко Янков. Той е много добре към Костадинов, който свали към Любослав Пенев и 3 на 1. След малко може и някоя друга смяна да направя. Лечков! Охо-хо! Какъв хубав гол на Данчо Лечков! 4 на 1. Малко след този гол ще сменя крайните защитници, че много се измориха и може би Стоичков. Костадинов връща към Данчо Лечков, който какъв хубав гол в градата и не спасаемо за 4 на 1. Танко Цветанов на място на Кирячето. Айде Боримиров тук. Десен защитник. Като я да ги пуснем така. Уинбак автоматик да видим как ще играят. Макар че при 4 на 1 вече лесно се играе. И Бончо Генчев на мястото на Стоичков. И Швейцария 7. Има да ги настигаме. Ние сме само 4 на 1, а те са 7 на 0. Цанко Цветанов. Сега вече крайните защитници би трябвало да ни се включат повече в атака, обаче да сме по-голени отзад и нещо такова беше на път да се случи. Добре, че Златко Янков си беше на място. И Лечков с много хубав пас към Пончо Генчев, но той не беше много добре позициониран. Атака за Северна Ирландия. Уилсън отново е сам и може би ще има втори гол, обаче този невероятен Боби Михайлов спасява за да остане резултата 4 на 1 и корнер за Северна Ирландия. Ехе, колко играчи имат свободни тук, ще трябва да оправим статичните положения май. Трифон Иванов изчисти. А те реално не са и толкова направени добри. Петър Купчев с 11 хединг, което не е много реалистично, но както и да е. Костадинов тук лош пас и Генчев може би пък и не беше много добре позициониран. Сега Бончо вече ще има шанс да играе. Хубав пас към Болков, той към Лечков. Костадинов, Любослав Пенев към Емо Костадинов. О, каква хубава атака. Завършващия удар обаче го нямаше. И да, Хупчев се изморил много, но ни повече смени нямаме. Три смени направих. А, то стои това с петте смени тук. Вероятността, нали са пет смени и то не е променено. Е, браво бе, той се сетих по-рано. Айде, Янков ще сменим. Че са ни важни. А резултат стана 4 на 2, което хич не е
добре, че ни настигат, а ние си правим смени с Илиан Илиев да го играе дефанзивен полузащитник. Да се надявам, че няма все пак толкова много време до края на матча и няма как да ни изравнят. И Балуков, Цветанов, дай-ка Милян Илиев, аутоколдър. Центриране много добро към Костадинов. Бончо Генчо ще успее ли? Не, Костадинов, какво хубаво воле, но и вратаря реагира добре. 4 на 2 и още един корнер за България. Балуков центрира. Не. Уху. Швейцария 8 на 0 правят, а ние само 4 на 2 на Северна Ирландия. Очи тук към Илиан Илиев. Добре разиграха. И... Добре. Балуков е бил засада. Чудесно. Причния корен, като нямаше никой до тях, не я разиграха. Накъсва сега, като имаха играч, не разиграха, че засада се направиха. Поне 4 на 2 е добър резултат. И се връщаме за матча с Италия. И матча с Италия. Предстои. Пробвам пак тази тактика атакуваща. Която всъщност до някъде не използва добрите плеймейкъри, които имам. Обаче пък прилича на тази, която се използваше 94-та. Тъй, че по-нататък може да има някаква промяна, да видим с Италия как ще се представим. Реално очаквам да ни бият, тъй като имат много добри играчи. Подготвил съм една малко по-защитна, по-защитен вариант на тази тактика, където само Лечков отива напред като централен халф с интер мидфилд атака, Боков дефанс, дипли ленг плеймейкър сапорт, а Златко Янков отново си е централ мидфилдър дефенд. Сега да видим обаче, може такъв гаден пас. Се надявах, че те вкараме от този пряк свободен удар, както топката тръгна към Боков, а то нищо не се получи. А Италия ни атакуват доста мощно след този наш пряк свободен удар. И Джузепе Бергоми какво хубаво центре направи като централен защитник. Доста добро. Но 30 минути удържаме равния някакси. Кирячето! Да не се забавят. Браво към Стоичков. Към Балуков и сега трябва да има хубав дълъг пас. Но прекали се с индивидуалната игра и Виали. Кираков му се топка, но тя се върна в него. Отново Виали, Диагостини и Боби Михайлов успя да спаси. И корнер за Италия. Роберто Баджо ще го изпълнява. Барези с глава. Би над вратата. О, ние сме много удари. Те имат 6 и още един корнер за тях. Баджо. Хупчев изчисти. Диагостини обаче ще стигне първи до топката. И отново атака за Италия ще има. Барези. Там има Донадония сам. Киряков се опитва да го покрие. Но той успя да центрира. Диагостини стигна първи до топка, това беше много лошо. Тук те разигравания как така се получават, въобще не трябва да се случват. Хубавото е, че пак не успяха да вкарат. Въпреки това положението не изглежда много добре. Трима души не можаха да вземат топката, Баджо остана сам. Моби Михайлов отново с прекрасно спасяване. Добре, че Баджо ще бие пряк свободния удар в корнерата, да имат още един играч по-малко, който играе добре с глава. Пенев изчисти. Всичко сте стигнали първи, браво Ица. Сега ако може. Дай фал тук. Мамка му, както добре се освободи, може да подадем Костадинов и да правиме първа контратака. Те с 9 удара, 3 в очертанията на вратата, ние сме с 0. Разцепват ни.
с тази тактика явно няма да върви като на по-добрите отбори. Въпреки това, ще тук и първото ще пробвам да завършим първото по време с нея. Валтер Дзенга към Малдини, Ферара, Де Агустини. Взимете им топката, да е тук добра преса се получи, но се измъкват от нея и за жал ще направят доста добра атака най-вероятно. Донадони. Има двама срещу него, да му взема топката, Кираков чиства и... Ей, да ни... Тига да е, доспали. Ай, корнер. Бива ли такива работи, бе? Не стига 400 зора, държаме 0-0, ми доспали, той поне да се изпусне. Да, бе. То също България няма да изпусне. И 1-0 за Италия. Не, че не заслужаваха благодарение на играта, която показаха, но все пак от доспа не... доста тъп. Show me something else. Something else, е така, хоп. Хоп. В това положение, като съм другата тактика, трябва да пуснем и това. Dressing room. Start the second half, я да видим. Така, как ще се... Ай, трябваше да ги сменим тия двамата, бе, при тази тактика. Хоп, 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 ай, деде. Всичко трябва да е в центъра. Ей, Костадин се контузил. Банчо Генчев. Боков или Лечков. Да сменим, не знам. Идеалното са си добри, но не се представят чак толкова добре. Този матч и са изморени и двамата. Боков като че ли по-изморен, може би него да пробвам да сменя Силян Илиев. Е, Киряков не се справя тук с Виали. Е, да бе, да бе. Това само с шпагати ще играе и ще подаде точно, че гол ще ни вкарат. Е-е-е. С шпагат. Стига, бе. Стоичко, втори матч. Не се петая много добре. Но то... Да. С тази тактика явно... Няма как точно да го... Снем хем да е нападател да вкара голове, хем пък да си стои на крилото. Сега ще има ли нещо по-интересно най-сетне? Айде всичко в тук удар. Той сбърка паса. И това е зад центъра, няма засада. Иначе си беше. 3-0. Разцепване. Ей, всичко файде, чао. С сирака. Това матч явно не се представя добре. Валтер Дзенга. Дзенга Менга. Е, айде Лечка, давай, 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 давай. Поне един почетен гол. Стигне до вратата, де. Ей. Да, заслужено. Не съм доволен. И до следващия матч.
А за матча с Швейцария, Петър Хопчев е натрупал картони, затова Павел Дочев е на негово място. Костадинов беше леко контузен преди матча, затова Михтарски. И да видим, това ще е може би най-важният матч, ако бием Швейцария, да си отидем на второ място и да играем баражи. Айде по-бърже да почва матча. Добре, че сме домакини. Каква атака, много гадно. Добре, че оцелиха гредата. Киряков ще успее ли? Явно успял да. Предотврати опасността. Италия повежда на Северна Ирландия. Кременлиев. Дочев Лечков. Много Кременлиев. Хубав пас към Люпенв. Той е към Петър Михтарски. Трябва да има гол вече. Греда. Получават се хубави комбинации, но за жалост не винаги успяваме да вкарваме. Трети матч подред за една седмица и Киряков вече е изморен. Доста. Но за сега ще си играе. После Цанко Цветанов ще пуснем. Пенев добре се пребори към Стоичков. Той поне точно към Златко Янков. Лечков. Кременлиев. Дочев, Янков, Балъков. А, много добър пас към Стоичков. Трябва да има гол. А, вкарай да е. Ужас и безумие. Стоичков изпълня прах свободен удар. Вратаря успя да избие. И Болков от корнер. Центрира към Трифон Иванов, но топката е избита. Въпреки това Златко Янков успява да стигне до нея и я продава към Болков. Болчето трябва да центрира хубаво от тук задължение. Не успя. И ще има контра за Швейцария. Дочев обаче е много добре и към Лечков. Той веднага потърси Стоичков, но не се получи паса. И отново атака за Швейцария. Кремлев ще трябва да покрива Сутер. Но стои много далече, за жалост. Успяха да центрират. След този карамбол 0 на 0 остава резултата. Реално те правят доста опасни контратаки, макар да нямат удар в очертанието на вратата. Имат и греда. Вече имат и удар в очертанието на вратата накрая, което не сме го видяли. 4 удара, 1 в очертанието на вратата за Швейцария, 8 и 2 за България. Нашето XG 0.86, тяхното 0.27. 64 на 36% владение топката за нас. Но 0 на 0. Така. Не успяхме да ги надъхаме. Михтарски 6 и 7. Ценка. Трифон Иванов отново е наскочен. Сега Михтарски ще има шанс да направи нещо интересно. Или да си пускам Костадинов, който все пак е готов за мача. Охо! Браво назад, Коянков. Какъв хубав гол. 1 на 0 в 47 минута и 23 секунда. Златко Янков. Ето как се стигна до гола след този корнер. Михтарски стигна до топката. Добър пас към Златко Янков. И той с още по-добър удар успя да вкара за 1 на 0. И следващото се смяна ще се очертая да е Кирачето, тъй като е доста изморен. Макар, че се представя добре, да се надявам, че и Цанко Цветанов ще се представи добре. Лечков не е във форма 6 и 5. Следващия ще е той с Илян Илиев.
Но дано да няма гол за Швейцария в тази атака. Е, как го пуснахте така да си разигра топката? Добре, че пуснаха. Пас между трима, нито един не отиде да покрия човека, на който подадоха. Къде е Илян Илиев? Хоп, втора смяна. Зад Коянков към Цанко Цветанов, я да видим той дали се справя добре. Добър пас към Стоичков, който се опита да я даде на Болков, но не успя. Все пак трябваше да са малко по-добри нашите играчи. Обаче Илян Илиев с какъв хубав гол прави резултата 2 на 0. Ако не друго, поне хубави голове в този матч. Но наистина, не познавайки българските играчи, са ги направили малко по-нисък компожър повечето. Стоичков и Пенев с не толкова добри умения за подаване, което не е честно, но сме свикнали да сме от прецаканата страна като българи. Ей, този отново го ставят сам. Добре, че не може да вкарва. Не с Сираков не е играл. Пусни малко и Сирака да поиграй. На място на Рубослав Пенев. Ударите са поравно, даже те имат повече в очертанието на вратата. Но 2 на 0. Което до някъде си и късмет такива далечни удари. Но няма да се оплаквам. Кремелиев сега към Илян Илиев. Пас към Бълков. Той към Христо Стоичков. Сираков, Стоичков. Ще има ли гол най-сетне? Ей, Христо Стоичков кара гол 3 на 0. Ето, това вече е друга работа. Дано и той започне да вкарва по-редовно. Особено във важните матчове. Иначе тук с Сираков много добро разиграване направиха. Двойно подаване, все едно и 3 на 0. Стои ли сега с такива халяца? Добре. Е, значи, най-вероятно ще си запазим второто място и е, беше време те да вкарат 3 на 1. Но второто място ще даде шанс за плейоф, където ако не е много добър отбор, все пак би трябвало да успея да го победя и да ходим на световно. Тук обаче защитата ни е потрясаваща с този гол. Но като са направени бавнички повечето, няма как да е иначе. Все пак 3 на 1 си е добър резултат. Well done, that was good win for us. Я да видим класирането как се учва всички по 5 мача. Е, браво бе, ние сме чак 5 точки. Пред Швейцария. Литва с мач по-малко, но те да бидат стават с 3 на 7 от нас. Е, италианците едва ли ще успеем да ги миним, макар че сме на 3 точки от тях. Някакви илюзорни шансове съществуват. Но нищо. До следващото видео с другите мачове. Може би с Литва няма да ги играем, тъй като гледам, че са много слаби. И нямат нито един играч, явно всеки за това ги бие доста.